Защото си спомням историята за бебе. Бебе прокълнато да заспи и вече да не се събуди. Така ли? Кой би причинил подобно нещо на невинно дете? Мнозина се възползват от невинните. Вашият вид ще се съгласи. Какъв наш вид? Говори за хората. От блатата изчезнаха фей. Моето вино изчезна. Отвличат ги бракониери. За пръв път чувам за това. Някой им е наредил. Злодейте се върна! Виж ти! Филип ми предложи да се ожени. Спри! Не искам да слушам. Този октомври. Скоро ще бъдем сродени. Е време. Тя да се завърне. Злодейда. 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 Нека се научим на толерантност. Чудесно. Повече няма на къде. Господарка на злото 2. 18 октомври в кината на 2D, 3D, IMAX 3D и 4DX.